Здравейте! Това видео представя ажурната плетка на блуза с дълъг ръкав на италианската марка за луксозни дрехи Agnona. Схемата на плетката е от 4 бримки и 2 реда. Ефирна и снежна текстура, тя е далечен роднина на шартиерната плетка и като такава е двустранна и се плете лицево от двете страни. В края на видеото ще ви обясня особеностите на плетенето и в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем 2 лицеви, наметка, свивка с наклон вляво. И повтаряме 2 лицеви, наметка, свивка с наклон вляво. Аз плета класически и свивката с наклон вляво я правя като сваля първата като лицева, след което изплитам втората и тази я наметам отгоре. Но ако плетете по така наречения бабешки начин, вашите бримки са обърнати по този начин. И тогава няма нужда да сваляте, просто изплитате. 2 лицеви, наметка, свивка с наклон вляво. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем от началото до края на реда всички лицеви, включително и наметките. Модерно е блузите от типа на тази на фирмата Agnona да се плетат в кръг до ръкавната свивка. Тази плетка е удобна за това и се плете последния начин. Първият ред се плете по същия начин, както при двустранно плетене, а вторият ред, който тук се плете само лицево, се плете опаково. И това е цялата разлика. Тази лаконична ажурна плетка с минималистична текстура ще придаде луксозен вид на всяка дреха, изплетена с нея, и е идеален избор за лятото. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!